Опит за убийство в центъра на столицата по-късно. Тази сутрин на входа на съдебната палата беше прострелян Златомир Иванов, Златко Баретата. Веднага след това стрелецът подпалил апартамента, в който е бил, за да заличи следите. Надя Ганчева отразява събитията около съдебната палата през целия ден. Надя, опиши ни какво се е случило. Това, което се е случило в един от най-натоварените дни и в определено най-натоварения част в най-големия съд в България. 9:30 сутринта. Златко Баретата идва за редовно заседание по делото срещу него. Обикновено той спира на страничния вход на съдебната палата и влиза оттам. За първи път от 2009 година насам. Той спира отново на този страничен вход, но решава да влезе не през него, а от тук зад мен, през централния вход на съдебната палата. След като изкачи стъпалата, Златко Баретата е бил прострелян 4 пъти. Стрелецът се е помещавал в апартамент на последния етаж в сградата срещу съдебната палата. Един от охранителите на Златко Баретата е чул изстрелите, явно е видял и откъде са произведени, след което открива обратен огън. Стрелецът от последния етаж отвръща на удара и успява да рани и охранителя. Веднага след това апартаментът е подпален. Това, което разбрахме от полицията, е, че той е запален умишлено, защото, както знаят всички, пожарите са най-тежките за разследване случаи, именно защото всички възможни следи и доказателства се заличават. Това, което се разследва и версиите, всъщност до момента версиите са много, повече от 15. Една от тях е, че тук на мястото е имало 2 екипа, които са били подготвени за стрелбата срещу Златко Баретата. Един е този на последният етаж на сградата срещу съдебната палата, другия от страничния вход на улица Позитано. Колко обаче реално са били извършителите на стрелбата срещу Златко Баретата, все още не е ясно. Първите реакции на полицията, първите версии и това, което разказаха свидетелите, предлагам да видите в репортажа, който подготвихме по-рано днес. В момента, в който се качват по стълбите към съдебната палата, се чуват изстрели и Иванов е прострелян. Като също има простреляно още едно лице, което от неговата охрана. Започна леко гърмеж, 1-2 и аз си помислих, че е някаква бомбичка нещо, но после почна автоматично. И докато отворя решетките, викам на хората, влизайте вътре тук. Видях го, който се хвана за крака е там и някой го издърпа на другия лъв. И той се дърпаше така, обаче го дръпна. Не знам вече къде отиде и после се запали там отгоре, започна докато дойдат полицаите, той вече гореше. Пристигнал е медицински екип на място, който е закарал Златомир Иванов в Пирогов в съзнание и към момента лекарите провеждат необходимите интервенции с него. Аз бях вътре в павилиона и чух изстрели. Като помислих, че са фойерверки, излязох да видя и тук до билборда видях един с пистолет и се държеше за коляното. И малко след това дойде друг, който го поведе на някъде. И видях някой изтича зад съдебната палата от другата страна. Не знам кой е бил и какво е било. Даже в същия момент видях и камера от другата страна. Викам, те снимат филм. Имам чувство, че с автомат се стреляше, защото беше като откосне, беше това и след това се подпали сградата отгоре. Провеждат разговори с живущи около сградата, така че се опитваме да установиме движението на евентуални извършители. Сградата в Търговския дом може да се влезе от 5 места. Надя, раните, които е получил Златомир Иванов, тежки ли са? Колко са на брой? Къде? Раните са тежки, те са 4. За сега това, което знаем е, че няма опасност за живота на Златомир Иванов. Той обаче все още е в Пирогов. 4 часа е продължила едната операция, само която са му направили лекарите там. 2 от куршумите са попаднали в единия му крак. Един от куршумите разбрахме, че е попаднал в бъбреците и един куршум в ръката. Това, което разбрахме и от полицията е, че най-вероятно е стреляно с калашник 7.62. Това обаче предстои да бъде изяснено, защото за сега те работят само по куршумите, които са намерили гилзи, все още не са намерени заради това, че апартаментът е бил подпален. Това, което всъщност предизвика много въпроси в случая е дали Златко Баретата наистина е трябвало да бъде убит или тази стрелба е била за сплашване. Въпросите изникнаха поради това, че никой не се е целил в главата му или поне никой не е стрелял там по най-слабата му зона. Всъщност обаче местата, по които е избрал да стреля човекът от отсрещната сграда срещу съдебната палата, са доста опасни, защото това са едни от най-кръвоснабдените зони. Освен това, знаем и, че Златко Баретата е имал редица проблеми както с пикочните канали, така и с бъбреците, т.е. тези травми биха могли да бъдат и смъртоносни за него. Повече от лекарите обаче вижте в следващия репортаж.
Той е след огнестрелно нараняване с увреда на органи в корема. Става въпрос проникващи наранявания в корема с увреда на тънко черво, дебело черво и пикочен мехур и кръв в корема. Това е, което е намерено в корема. Има ли опасност за живота му? Той е в шоково състояние. Следствие кръвозагубата. Има увреда и на крайници, тежко шоково състояние. Надя, ти спомена, че Златко Баретата е идвал на заседание по делото. Това делото, по което той вече получи присъда ли е за разпространение на наркотици? Точно така, да. Това е делото, по което той получи 8 годишна ефективна присъда на първа инстанция. Делото срещу така наречената група на фирмата, която е разпространявала наркотици, има и обвинение за едно убийство. Повече за това обаче, кой е Златко Баретата, какво знаем за него до момента и имало ли е други опити за покушения срещу него, вижте в репортажа. Зимата на 2009 Баретата е арестуван след като сам се предава на ДАНС. Преди това е обявен за издирване. Тогава е обвинен, че стои зад престъпна група, свързана с разпространение на наркотици и поръчителство на убийства. Показанията на свидетел тогава свързват името му с убийства на някои от ключовите фигури в подземния свят, сред които Антон Милтенов Клюна и Никола Иванов Бобара. Баретата е подозиран и като поръчител на убийството на писателя Георги Стоев. 3 години по-късно Златомир Иванов получава 8 години затвор за ръководене на престъпна наркогрупа, известна като фирмата. Въпреки че прокуратурата тогава иска 17 години затвор за Баретата, той е унивинен за поръчителството на убийството на Румен Стефанов Алф. През ноември апелативният съд отлага делото именно за днес. Подозиран е и за трафик на жени и ръководене на контрабандни канали за крадене на коли. Златомир Иванов е бил командос в отряда за борба с тероризма на МВР. Според публикации в медиите, той напуснал баретите в знак на протест срещу задържането на негови колеги, влезли в сблъсък с сутеньори. Тогава заедно с него отряда напуснали Пламен Галев и Ангел Христов, известни като братя Галеви. Бивш възпитаник на спортното училище в Стара Загора, където тренира борба, официално се занимава с охранителна дейност, търговия с петролни, химически и фармацевтични продукти. Собственик е на бинго и игрални зали. Баретата стои и зад компанията за сигурност и охрана Аркос Сигурност. Бивш собственик е и на групировката Аполо и Болкан. Неуспешният опит за убийство на Златко Баретата предизвика и редица коментари, че случаят е почти идентичен като разстрела на Дмитрий Минев Руснака. Той беше сред основните фигури на СИК. Всъщност през 2004 той беше убит по-късно само на около 500 метра от тук, излизайки от столично заведение. Извършителят на покушението беше разположен в апартамент на последния етаж в отсрещната сграда, като тогава Димата Руснака беше убит с един куршум в тялото. По същия начин тогава охраната на Руснака откри огън по мястото, откъдето се предполага, че е извършено убийството. Не успяха да оцелят извършителя, нито пък полицията след това успя да го открие. Такава е информацията, с която разполагаме до момента. Благодарим много на Надя за всичко, което ни съобщи до този момент. Надя Ганчева, директно от Съдебната палата.